не си два от тази къща, бе. Малумник, ти тук от тази къща не си два, бе. Защо лъжиш, бе, Сашо? Кой ти така да лъжиш, бе? Ти тук от тази къща не си два, бе. Ти малумен ли си, бе? Кога си два, бе? Е, не ме карай тука пред камерите да ти чупим носове. Да ти чупим носове. Къде сте, Жоре? Здравейте, може ли да поговорим? Господин Ангелов казва, че ви е дал 100 000 лева. Защо даваш на някого 100 000 лева? Чуя, това е инсейн мене, защо някой не ми даде 100 000 лева? Чат, ако някой сега на секундата ми даде 100 000 лева, отивам и купувам чисто нова GR Supra и всяка седмица ще правя контент с нея. Разбирате ли, ако някой сега ми даде 100 000 лева, отивам, купувам чисто нова GR Supra и всяка седмица ще правя контент с нея. Купувам и GoPro-та. Абе, гега, бе. Абе, човек, много по-як контент се прави с това, бе. Много по-як контент се прави с Супрата. Чисто нова GR Supra. Аре на Викса, кажи си, айбана. Революта ми е долу в описанието. На всеки има на него да дава пари. Не е така. Става и за минава. Има документация, за която мога да бъде. Защо дадохте толкова голяма сума? За да спася тази къща. И да отвориме Сергия. Затова съм ги дал. Парите... Къщата е била ипотекирана? Абсолютно. Госпожа е имала финансови затруднения. Абсолютно правилно. Точно. Много е кофти да си ипотекираш къщата и да имаш финансови затруднения. Затова, чат, никога не си ипотекирайте къщата, ако имате финансови затруднения. Ако нямате финансови затруднения, това е момента да си ипотекирате къщата. Но така е, всеки случай аз няма да си крива душата, просто казвам самата реалност, която е. Той каза, че сте се запознали в Италия, вие сте изпитвали сериозни финансови затруднения, къщата, в която живеете, е била ипотекирана и той заради това ви е дал голямата сума от 100 000 лева. Дай някакъв документ, че си ми дал пари. Имам. Дай го. Имам. Дай го. Имам. Покажи го. Той казва, че сте били интимни. Не, верно. Нека ми покажа. И ако наистина сте били интимни... О, този акшуали шефа на симповете. Близки, логично е да не давате документи един на друг. Аз съм дал адрес на регистрация, защото в Италия ще доведем и от Италия ще взема документа. Той беше задържан на границата, нямаше лична карта, защото му беха взели апартамента. Какво? С чат. Изгубих нещо логиката тук. Не, споко, това е съдебен спор. Те първо ще я разбираш, това е контекст. Взел апартамент. Там той си знае кой, нека ви обясни, аз не знам. И нямаше лична карта и трябваше го вкарат в полиция. Личната карта беше в мене, само че адресната регистрация я нямах, разбираш ли? Няма, нямаше адресна регистрация. Адресната регистрация на швейцарската граница, точно там не спреха. Аз те съжалих и ти дадах адресна регистрация при моите родители, за да минаваш границите спокойно. А ти, че лъжеш и мамиш и какво ни прави, довиждане. Как стават тия неща? Копара е този, гледаш го такъв, обикалял света, мислиш, че е някакъв дърт пимп, а той горкият дърт симп. Нека ви обясня, аз ще се обадя и на карабинерите в Италия. На карабинерите в Италия, ши! Виж колко е стилен. Копара е този, този е Томас Шелби след две седмици в България. Точно това щях да кажа, Томи Шелби, ама също 20 години отгоре. Добре, след 20 години в България. Сега ще я нареже с каскета. Да ви докажа, че той нямаше абсолютно никакъв документ. Той беше задържан. Близка ли сте с карабинерите? Еми аз откъде на къде да съм близка с карабинерите. Защото... Ебеги, всичките. Казахте, че ще се обадите на карабинерите. Да, защото това всичко е вкарано в компютър и се знае, той нямаше лична карта. В компютър? Не, да знаеш ли къде си ти от моя гледна точка? В компютъра? Какво ви свързва с господин Ангелов? Нищо не ме свързва. Нищо. Към настоящия момент. Никога не ме свързва. Тошко Шелби. Вие сте живели в Италия, там сте работили и там сте се запознали с него. Тошко Шелбов. Тошко Шелбов. Всеки ден сменяше квартирите, нямаше къде да живее. Аз съм го уредила да живее и на общежитие и всичко. Чат, тази история е много тъжна. Много тъжна, защото има двама души, които са се доверили един на друг по някакъв начин и един от тях е останал преебан. Колко бяхте близки? Колко бяхме близки? Не сме били близки. Тогава ще му правиш услуги. Като познати българи. Защо? Не познати, ние бяхме семейство почти с теб. Какво семейство бе, пъти? Как да не? Как да не? Как да не? На семейни начала живеехме. Живели сте на семейни начала, ми казвате? Абсолютно. Какъв и беше семейният статус, когато е живяла с вас на семейни начала? Вдовица. Тя беше вдовица в момента свобод. Пълнил е вдовицата, къде крещи от балкона, напри една серенада Ромео. Изкара и рототомите. Един човек.
Към онзи период къщата ви била ли ипотекирана? Имали ли сте финансови затруднения? Може да ми е било, но аз не ме интересува той. Аз съм си ги сама плащала, моята заплата беше... Не, така. Той не ви ли е помагал финансово? Не. Нито стотинка ни ви е дал. Как се изразяваш? Така. По тази логика, все едно часа не давах пари ли? Давах парите. Адресна регистрация, не да живее, той не е живеел там, просто съм му дала адресна регистрация. Но в неговите представи вие сте били семейство. Не сме били семейство. Как да не сме? Той може да каже, че... Как да не сме? И аз не бих я ебал тази, че не знам. Явно се опитва да изкара лев. Имахте ли чувства? Изпитвахте ли чувства? Естествено да, нормално. Бяха ли споделени чувствата ви? Естествено да. Да си вършите работа и да взимате интервюта за щело и нещело, това са глупости. 100 000 лева не са щело и нещело. Щело и нещело, гледай го. Господ... Що се качил там? Шеф, защото е шефа на кофата, естествено. Що за въпрос? Той е шефа на кофата. Нали чувате от устата му? Казва, че ви е дал 100 000 лева и сега си ги търси тези пари. Чакай, дай се разбереме български. Сега искам да ти кажа две приказки. Аз имам фактурите. Имам ги. Когато сте... Виж го. Давали тези... А, породата е лайка. А, да? О! О, виж кои са яки. Харесах си ново куче, което да си купа. О, те са лъвчета. Да. Бах ти яките. Много ме кефят. Зи пари. Тя даваше ли ви някакъв документ? Не. А ти що й даваш пари? Не ми даваш документ. Това са лъжи, бе, момчета. Как мисли? Айде, бе. Аз съм върхила на здех. Какъв ви беше ангажимента? Каква ви беше уговорката? Кога трябваше да се издължи? Да й дам пари, за да се освободи от лихва в касата, беше теглия 53 400 лева. Затова и беха парите моите, за да може да спасим експерта. Безвъзмезно ли ги дадохте тези пари или назаем? Назаем с цел да ми даде къщата на своите родители. А има ли... Какво? Назаем с цел да ми даде къщата на своите родители. Копале, задължително това нещо трябва да се документира. Ах, какви сте ретарди всички, майко! Те такава беше оговорката. И аз чаках 4-5 години и да ще спрех. Във Франция, в Италия, откъде е изтървал пари, откъде има трудов стаж? Питайте го, откъде може да събере той пари? Откъде е? Естествено, че от нагласене на спортни залози. От какво друго би могъл Томас Шелби от България да изкара лев? Скарал тази голяма сума от 100 000 лева. Това се интересуват. Резонен въпрос. Има някакъв акордеон там и този акордеон свиреше. С него аз бех. Уличен музикант сте бил? Да, точно уличен музикант. Уличен музикант прави 50 еврака. Ще ти направим OnlyFans на флейтиска. Готова си? 100к. Да. Уличен музикант сте бил? Точно уличен музикант. Един уличен музикант е изкарал 100 000 лева. За какъв период от време? 5 години. Лъже. Как обаче си обяснявате неговото твърдение? Че ви е дал пари, че сте били интимно близки? Дайте му акордеона да посвири, да видим дали казва истината. И защото накрази... ако не го лъжи, затова не може да лъжи и за другите неща. Ми не, ама добавя някаква достоверност. Или тотално разкарва казуса. Появил друг мъж в живота. Защото замисли се, той твърди, че е изкарал парите свирайки, ако не може да свири, няма как да е истина. Така е. И вие сте го изгонили. Нямам друг мъж, аз се гледам болно. Добре, аз така или иначе... Как разбрахте, че имате вече съперник? Съперника, когато тя си тръгнала 2015 година, мога само това да... Леле, това са 7 години. Ей, старата любов раждане, хваща чат. Каша, че си тръгна, аз идвам от чужбина и тя си тръгна без да каже, абе, ти си човек така и така. Трябва да сме заедно, оттам нататък вече нещата са простички. Обещавали ли сте му, че ще прехвърлите къщата на вашите родители? Не. Как да не? Аз съм отдала защо? Само да как има не? Лична карта, дума, с която думата. Да се движи адресна регистрация. Дума дупка не прави. Той човек нямаше адресна регистрация, разбирате ли? Той човек нямаше, той беше на улицата. Тоест... Тази има яки кучета обаче. Вие сте помагали на него, не той на вас? Да, аз му помогна, просто му помогна. Той като го задържаха в Италия, в полицията ми се убедиха. Не в Италия. Той не може да говори италия. Не в Италия. Войската от да ми върне тази сумишка, за да си купа къща. Сумичка. Пи къщи мога да се купат, леле. Чи пари са 100 000, бе? Не, да знаеш ли какво трябва да направим? Трябва, вместо да ти плащаме заплата, трябва да купим една къща на някое село до морето и да правим продъкшен от там.
и да влогваме ежедневно как оправяме къщата и я правим бахти студиото. Това дали не е. Вих само, да викам на вихте, обаче ако сме в Гърция. Паралия Вергас. Добре, харесва ми. Аха. А, чай 7 квадрата. Паралив е много яко, имат яка дискотека. Охо. Охо. Значи, ако те я 2 милиона и 800 хиляди ги даваш от твоя джоб, аз нямам проблем да работя без заплата. Какво разбираш под работа? Защото за тази къща ще работиш и още как. Ле. Добре, пак мога да се навия. Пак мога да се навия. Гледай балната зала. Опеле. А, това е инсейн. О, определено, да. Навих се. Плана Гърция е валиден. Трябват ни само 7 милиона лева с нотариалните такси. Ама прави се там с тея дребните неща. Ще трябва да. Знаеш ли кое е най-гледаното българско видео? Не е Сентропе. 100% е някой от ревютата на играчки. Имаше един YouTube канал, който правеше ревюта за играчки. Така че не мога да си спомня точно как се казва, но предполагам, че е някой от ревютата на играчки. Те са едни много кратки клипове, едноминутни. И излизат на деца в YouTube Kids. Те правят безумно много гледания. Видеото е за една прахосмокачка, да. Детска прахосмокачка, играчка ли? Да, прахосмокачка. Ако ти дам пари, ще се махнеш ли от София, за да отидеш там да живееш и да стримеш. Да, много ясно, на секундата. Та ми е дал. Много нежно прозвуча. А, зависи за какви пари говорим. Е, очевидно, 5,5 милиона лева. Е, но сумичка. 5,5 са малко. И ще взема не да с мене, и ще взема още 6 жени и ще си направя харем. И ще правя бахти дейли влоговете, няма да ви се вярва. За 7 милиона 10 как е на кура ми и 3 мезонета. Сумичка от 100 хиляди лева. 100 хиляди лева, да. Точно. Сигурно е така. Сигурно е така. Абсолютно. А той за какъв е? Той е сина на Луна. Така е. Аз съм ги... Вие сте синът, знаете ли, той да е давал пари на майка ви? Не. Не знаете или не е давал? 4 години работим в Германия. Си изкарвам добри пари. Плюс и моя племенник. Си изкарваме добри пари, така че... Един единствен път съм го виждал този човек. Не е само един път. Колко пъти ме возиш? Господин Ангелов казва, че е живял на семейни начала с майка ви. Това къде се случва? Жоро току-що каза на това, че дядото е бал майка му. Къде сте живели заедно? Ими, в Италия сме живяли заедно. После идва... В едно жилище? Не в едно. Тя беше в дорматориума, в Ортлес. Аз бех в една квартира. И тогава как сте живели заедно? И той ще мислил, че сте живели заедно. Дефиниции трябва тук. И втора квартира, даже две квартири беха. Тоест не сте живели на семейни начала, след като квартирите са били две. Сега те са били две, но тя ме посещава така или иначе нормално, реално да идва при мене. След като идва при... Тоест сте се шибали, не сте живели на семейни начала. Това нещо си фантазира, дедак. При мен достатъчно вече е по-нататък. Достатъчно е това нещо. Не, шибали сте се. И кога ви разби сърцето? Те са синоними, да. Те са синоними, ти просто не разбираш. А. Той сега живее с половин София на семейни начала. Накрая вече изпитвах чувство да приключа с този човек заради това, защото не ми обръща достатъчно внимание. Като се идвате тук, поне да дойде да живееме като хората и така нататък. Все пак нормално и реално. О, това е била някаква много еднопосочна любов. Искам 100 хиляди. Ние шибаме ли се? Не, ма трябва да ми платиш заплата. Тока? Да, за един месец. Не, да, аз то как ги правим за 6, как ще ти ги плата за... Ти нормална ли си? Но ти не си мислил преди да... Чат, тая тоталка изперкава. Тоталка изперкава тая чат. Край. Нещо прекъсва. Едно цяло семейство. Това, друго нищо. Знаеш, че имам 19 години в Италия. С майка ми. И с Даниела, къде е бившата ми приятелка. Не знам. Ти ли не знаеш? Ти ще знаеш и рибите на мето не знам. За много години. Ти ако си видел 100 000 лева, ще искаш това, че ти дам. Веднага ти дам. Е това. Ти го даваме сега. Ако си виждал 100 000 лева. 150 съм виждал. 150 000. Да. 150 000 съм ги виждал. Да, и съм ги пипал. Добре, не. Хубаво. Нямам нищо напротив.
това да не ми се да. Швало да кажеш, че лъжа. Обаче аз ти казвам... Лесно ли се разделихте с сумата от 100 000 лева? Много ли мислехте преди да ги дадете тези пари? Мислех действително. Мислях действително, обаче при всички положения в случая... Бях симп, няма как. Когато се каже за болните, когато се каже за ипотека, веднага. Няма това, няма това. Е, значи не е мислил. Какво да мисли? Ашо, на 43 години съм. До сега такова внижение не е имал от това мова. Вярвай ми. Чувствате се унижени. Защо? Унижени, да. Унизени, Георги Игнатов. Нали обичаш да поправиш хората? Унизени. Как защо, бе? Ти ако имаш акъл, ти не беше го направиш това. Значи съм според тебе да закълна. Така. Точно, признава, че, признава, че са получили пари. Да. Така ли? Не отрича. По-скоро не отрича. И днешната ни среща, искали ли сте от госпожа... иска да ви върне сумата от 100 000 лева? Искал съм я, но при всички положение глас в пустиня. Абе, ако имаш 150 000 и тази е изтеглила ипотеката, защо просто не купите къща, не отидете в нея? Тогава я правиш зависима от теб. 50 000 напред сте от ипотеката. Все едно сте продали къщата и имате къща. И тя е зависима от теб. Мислите, че печагата има достатъчно акъл за тази схема? Това не е схема, това е common sense. Ти тук не си идвал от тази къща, бе. Малми, ти тук от тази къща не си идвал, бе. Защо лъжиш, бе, Сашо? Кой ти така да лъжиш, бе? Ти тук от тази къща не си идвал, бе. Ти малумен ли си, бе? Кога си идвал, бе? Е, не ме карай тука пред камерите да ти чупим носове. Ти лъв ли си? Той не е уточнил къде си искал парите. Къде бяхте, когато си поискахте парите? Аз съм бил в чужбината, когато... Как си поискахте парите от госпожа? С официално писмо. Ими, така или иначе... В телефонен разговор, в лична среща, къде се намирахте? Телефонен разговор е едното правило и второто правило е... Правило за какво? О, то е толкова ретард. Ох, лут умора нема. Най-вероятно тази... Защо се търси 100 000? Най-вероятно тази жена наистина го изпържила 100 000 и той не знае къде се намира в момента. При адвоката. Тези правила къде са разписани? Кой ги определи тези правила? Ими, така ли един час до прокуратурата писах писмо и след като вече ми казва прокуратурата какви пари търсиш... Господин Ангел, дали се опитвате да шикалкавите или не ме разбирате? Аз питам, къде се видяхте с госпожа когато и казахте да ви върне парите? Това ви питам. По телефона съм разговарял с нея, кога ще ми се върне или кога ще ми се напише... Тя какъв отговор ви даде? Замълча, предполагам. Предполагаш? Полагам, че заблъжа. Аз имах едно обаждане по телефона, обаче никой не вдигна. Вдигнах аз телефона, то се затвори, може би се пробваше да види дали ми работи. Аз съм... И имаше тежко дишане. 10 години с един и същи телефон, с един и същи номер. В Италия век 15 години с един и същи номер. Тук в България съм с един и същи номер от 10 години. Кой ме търси, може да ме намери. Защо цензурират името й? Защото очевидно тоя дядо я клевети. Аз съм отдала прислон да се прибира, да има някъде да отиде. Никой не го иска. Нито братовчеди, нито брат му, нито роднини. Такава ли сте самарянка, каквато се описвате? Като майка Тереза. Просто помагате. Но аз съм била 2 години на Варайки в Италия и съм помагала на всичко. Попитайте хората. Махните. Много ме кефи как е с елек на BMW от втората ръка. И аз имам такъв между другото. BMW M Техник, елек. И го бях взел за 2 лева от втората, много доволен. Разбрахте ли, господин Ангелов? Не сте бил интимно близък с госпожа... Не сте й дал 100 000 лева? Дал съм ги тия неща, тя лъжи. Много се извинявам за израза, но тя лъжкинята за мене. Много се извинявам, благодаря ви. Дядото е пребан, пребан. Е, топки, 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 е, о. Е, топките, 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 е, о. Дайте му час.